Ракът е една от водещите причини за смърт в развитите общества. Всяка година по света се диагностицират милиони нови случаи. Повечето пациенти се лекуват с хирургия, химиотерапия, лъчетерапия или комбинация от всичките. Това е факт, но има надежда. Физическата активност има положителен ефект върху страничните ефекти от терапията, като болка и умора. Осигурява контрол върху телесното тегло, физическата форма, силата и гъвкавостта. Според едно проучване, жени с рак на гърдата, които спортуват, докато са на химиотерапия, намаляват дозите на лекарствата и имат по-малко сривове в терапията. Спортувайте повече и се лекувайте по-успешно.